pola. Ei, tam. Na skipat jo. Skalta. Nemo kde. Va vat što. Top sve. Давайте. Давай, давай, ма искам. Так, от тука да тръгнеш. Защото можеш да спиш. Я ще на борда. Ти сърваш насам. И после ще го върнеш насам. Давай, давай. Ти докато дойдеш, тя минуто ще дойде. И сега гледаш нагоре. А, така. И сега назад. Браво. А, така. И така постепенно можеш да почваш да се позасилваш малко повече. Смисъл тук до края да идваш, защото пеша вървиш. Давай, давай!